Днес говорим за едни малки, пухкави и скачащи животни – чинчилите. Вие гледате Петерия, а аз съм доктор Стефан Стефанов. Чинчилите са род бозайници, произхождащи от Южна Америка, където се срещат в Андите. Най-голямата планинска верига, простираща се в Перу, Чили, Боливия и Аржентина. Родът обхваща 2 диви вида и множество домашни породи, получени вследствие на тяхната хибридизация. Те са едни от най-малките бозайници, тегло между 400 и 800 грама, дължина 25-30 см и продължителност на живота между 15 и 20 години. Те обитават скалисти пустинни райони, където се адаптират към суровите условия. Уникалната адаптация се дължи на техния пух, който се състои от невероятно финни косъмчета, който им помага да останат топли в студените планински нощи и да се предпазват от хищници. Могат да издържат температура от минус 20 градуса. Тези големи уши, разположени на широка база, което им позволява да чуват звуци с висока честота, които са недоловими за много други гризачи. Те са изключителни пловци, но се наслаждават на плуването в пясъчни бани, които им помагат да почистят пуха си и да премахнат излишната мазнина от кожата си. Чинчилите са социални животни и обичат да живеят в групи. Те са активни през нощта, обичат да се разхождат и да играят за обикалящата ги среда. За това е важно да осигурите достатъчно голямо пространство и играчки, за да се забавляват. Отглеждането в домашни условия, както казахме, социални животни. За това клетката на чинчилата трябва да е достатъчно голяма и да им осигури необходимото пространство за движение. Клетката трябва да бъде разположена на място с добра вентилация, подходяща температура, като се избягва прекомерната жега и студ. Не забравяйте да осигурите прясна вода и достатъчно голям съд, пълен с фин пясък, в който те да се къпят. Храненето. В дивата природа чинчилите са тревопасни и се хранят главно с различни видове треви и зърнени култури. Те имат чувствителна храносмилателна система, затова в домашни условия трябва да бъдат хранени с внимание. Важно е да осигурите свежа вода и подходящи видове храна, като сено, сурови зърна и подходящи хранителни смески. Заболявания. Чинчилите са изключително здрави, но все пак може да се наблюдават следните проблеми. Зъбни проблеми. Зъбките на чинчилите растат непрекъснато, затова им е нужна подходяща диета, която да им помогне за поддържане на тяхната оптимална дължина. Кожни инфекции. Заради гъстия си пух, чинчилите са предразположени към тях, ако не се поддържа правилна хигиена. Очни заболявания. Често се наблюдават конюнктивити заради прашните бани. В заключение бих казал, че чинчилите са едни страхотни домашни любимци, но може би не са най-подходящи, ако имате малки деца предвид техните крехки размери. Ако и вие подскачате след това видео, знаете какво да направите. Харесайте го, а за още полезна информация peteriabg.com